Здравейте! Малко започнах неубедително и малко по-смешно за това, което ще говорим днес, но днес ще говорим за страшните филми. Страшните филми според мен са просто за какъв е смисъл да гледаш страшни филми, след това да сънуваш кошмар 3 седмици и 3 нощи. Какъв е смисъл? Просто няма смисъл да сънуваш, просто да гледаш и да си натряваш живота с тези тъпи филми. Например, има в YouTube е пълно с такива клиповчета на Bloody Mary и такива тъпи клипове. Затова сега ще ви покажа едно видео. Моля, пуснете видео да видите какво тъпо клипче е това. Моля, пуснете видео. Ezio Auditore da Firenze. Like my father before me, I am an assassin. Искам да поздравя хората, които са направили този клип, защото имат много хубава програма за фотомонтаж. Просто ви казвам, че това е адски тъпо и няма как. Просто няма как това да стане, защото няма как от огледалото да ти изникне Будимир и да ти направи така, да се припива, да тя е учила бокс, като е била жена, така е учила бокс. И ти също е, това ще ми моля, женски бокс, така, разбирате ли? Просто вярвайте в тези неща, но не ги призовавайте, защото първо, че ако аз не смея да пробвам, защото все пак не че ме страх наистина, защото не искам да покажа такова същество в живота си и такива неща. Не обичам да се занимавам с дъски за духове, нищо, че са понякога на Хелоуин ми стават нещо и започвам адски много да се интересувам от тези неща, но или на някакви, просто понякога като съм с приятели, те също го правят и просто започвам да се интересувам и да се правя на готин. И така, просто, дами и господа, просто не се хващате с такива филми. Просто е безмислено. И така, дами и господа, това беше всичко от мен за вас. Пишете долу в коментарите какви гадни филми сте виждали вие. И така, довиждане от мен за сега и до скоро!